Добра работа на Патрик Габриел Галчев, който измъкна топката. След това пък тя бе продължена от Марин Петков към Билал Бари. Уелтън сам в наказателното поле. Страхотна възможност за Левски. Дана Минчев не успя да комбинира след това Вълчев по най-добрия начин. Още едно подаване към Уелтън. След това Билал Бари стреля от дистанция с левия. Галчев към Бари. Отново топката ще се върне в десния крайен защитник на Левски, който центрира точно на главата на Бари. След това колебания от Светослав Вуцов, който искаше засада. Белите направиха и то от удар от вратата. Сега вече завършва тази ситуация с точен удар. Отново тумбак за Минчев. Това изглежда обещаващо мощен удар право в тялото на Николай Михайлов. Въпреки бурното начало на съперника, чест прави и на футболистите на Загорчич, че успяха да се окупитят. Кръстев. Авантаж от Давидов след на нарушението срещу Уелтън. Илян Стефанов с глава 1-0 за Левски. Превъзходно центриране от десния фланг на Патрик Габриел Галчев и Илян Стефанов отново сред голмайсторите. Трябва да кажем и добър авантаж от Георги Давидов в хода на тази атака. Стана въпрос за нарушението срещу Елтън. Секунда колебания от главния съдия, но той взе точното решение. Ето тук Томбак безкомпромисно го свали на главата, след това на земята, след това на главата на Елян Стефанов попадна центрирането на Патрик Габриел Галчев. Трябва да отчетем и добрата работа на Филип Кръстев, който без да губи време, след като получи, макар и косвено от Уелтън, веднага насочи атаката в дясно. В обратния ъгъл бе изпратен Светослав Вуцов, който претендираше за засада, който струва ми се и загуби почва под краката си за момент на Ертан Тумбак. Сега ще стане доста по-сложно обаче за бялата отбрана след тази грешка, след това колебание на Кристиян Добрев. Филип Кръстев изчаква точния момент за пас към Уелтън. Четирима негови съотборници очакваха пас. Патрик Габриел Галчев, Келиан Вандеркап, Кордоба и Цунами са четиримата защитници. Краев и Кръстев. Трудна топка, която Кордоба върна към Николай Михайлов. Доста сериозно затруднен бе капитана на Левски. Това води до още по-сериозни проблеми за сините и това е Дуспа. Застава за топката в 62-та минута. Хладнокръвно изпълнение и гол. Един на един. Славия изравнява, може да кажем. Мартин Петков от движение над глава успя да прати топката към Кристиян Добрев. Добър финт срещу Цунами. След това много хитър пас за Мартин Петков. Топката е за Тасев. Той връща назад и спасяване на Николай Михайлов. Прекрасно нападение, което Славия разби. Билал Бари. Възможност за Левски. Тук ще завършва сам Бари, след като трима негови съотборници очакваха подаване. Имаше една ситуация в самия край на първото полувреме, когато Бари се скара доста яростно на Филип Кръстев. Сега обаче мароканецът направи абсолютно същото. Подвиквания и подканяния от Миланов и Филип Кръстев да получи. Миланов пък сега получава топката в наказателното поле. Отлично завъртане. След това Филип Кръстев с превъзходен удар прави резултата 2-1 за Левски. Изключително изпълнение на Филип Кръстев в 83-та минута. 2-1 за сините. Срещу родния си клуб Филип Кръстев избухва с това превъзходно изпълнение, което не остави шансове на Светослав Вуцов. Никакви шансове за младия вратар на Славия. Бъдещето на българския футбол. Двама български национали вече един срещу друг тук. Матиран Вуцов по